Тя е убила. Айли може па и да се прави. Хитра е много. Жива е, бе. Тя се прави, аз ви казах. Жива? Да. Тя се прави, ама. И когато се прави, се уж трябва сила. Пак се завре в това. Вега, че се е тук. И е посвърля. Да ви играе? Как викат котка се играе с мишка? Не оттам. Добре, много. Това е шанс. Ма виж, тя не мога да усети къде е, виж колко е тъпо. Може. Не, виж къде гледа. От тия. Ама тя не я виждаше от дървото и пред. Какво се прави, бе? За какво ще се прави? Ама мишката е по-мусна. Като Роналдиньо. Так. Ма не дейте, защото я оплаши. Кой ще плаши? Мишка? Не, котката. Да. Тя мишката е достатъчно оплаши. Между другото, да. Виж къде е затна между краката. Еле колко е малка. И под листото се скри. Баш, виж колко се събира за едно листо. Виж как мърда листото. Това е като бал. Не ми е интересно, защото не я... Защото това е единството за проблеми. Да, верно. Ще бъде глупаво да полу. Добре. Аре, котки, имаш една минута. Чао. Не бе, гледай, сега ще избяга. Да еба, майко. Гледай го ви бокса, нали, в Индия някаква кобра. Пускат на кобрата нещо подобно на пулс такова. И нали, трябва да преживее. Ма тук на тревата не се вижда хубаво. Това е за фотоапарата ми. О, да. И пускат някакво пулхо подобно, кобрата да го изде. И сега ще не гледаш толкова пулха, хваща кобрата за врата. Да, бе, верно ли, бе? И он им се реве се вайка. Не под мене, мъже ти еба, майко. Виж, тя не мога да я видих, виж колко е тъпо. А тя къде е? Пред нея, ма тя не я вижда. Под губи. Тя са души къде. Тая котка или е много тъпа, или не знам какво. Гледай, мишката сега ще избяга. Или тя се прави нарочно. Абе, верно ли не я вижда? Виж, под листото се скри. Бати тъпата котка. Виж къде тръгна да гледаш. Ще ме скефи да избяга са. Бати тъпата котка. Къде гледаш, бе? Ти миришеш на мишка. Че път аз не я видях дали още под листото. Край изгубия.